Това ден продължава, уважаеми зрители. Както ви казах, преди да стъпим на политическия терен, ще стъпим на финансовия в контекста на политическата нестабилност. А дали финансово държавата ни е стабилна? Левон Хампорцумян, Михаил Кръстев са тук при мен. Здравейте, господа. Много се радвам да ви видя. Как сте? Здравейте. Много добре. Добро утро. С оглед на политическата ситуация, има ли нещо, което трябва да ни тревожи в контекста на финансовата ситуация? Бюджета за до година трябва да се започва. С актуализацията на сегашния също не знам какво е положението, но затова ви поканихме да кажете. Както виждаме, актуализация на настоящия бюджет не се дискутира усилено в политическите партии, тъй че и да се случи ще бъде на много късен етап, когато вече е безмислено. По отношение на това дали трябва да ни тревожи нещо, да, много неща трябва да ни тревожат в управлението на публичните финанси. Едно от нещата, които най-много трябва да ни тревожат, е, че никой не ги коментира. Ние се интересуваме от това, кой ще бъде министър на вътрешните работи, не се интересуваме от това, кой ще бъде министър на финансите. При положение, че ефективно, ако измерим дефицита в бюджета към полугодието, може да достигне и до 3 милиарда лева, тъй като официалният е 1 милиард, но имаме една вноска от БНБ, която е над 600 милиона лева, която до година няма да има и която не беше длъжна на Националната банка да я отправи към бюджета за запълни дупка. И освен това имаме едни средства, които Министерство на финансите винаги, когато пускат справките за бюджета, уточняват, че те са единични, няма да ги има следващите години средства по бюджета за общините. Тоест, ако погледнем ефективно, дефицита може да стигне до 3 милиарда лева, но очевидно не е интересна тема за политическите партии, очевидно не е интересна тема, включително и за обществото, тъй като все още не го усеща по джоба си. 3 милиарда дефицит, господин Хампорцумян, не звучат особено розово всички данни, които сподели господин Кръстев за финансовата нестабилност? Вижте, ако 3 милиарда дефицит се е натрупал, защото сме направили някаква инвестиция, в която в следващите 10 години или 20 години ще нанесе 30, тогава всичко е наред. Но ако това са пари, които са разпиляни и потънали в пясъка, и това е системно, от година в година, нали, той от един става два, после става три, после ще стане четири и така нататък. Това вече е опасно. Но политиците ни в момента са с изключително къс хоризонт и просто не мислят в тази посока, а не знам дали имат и, как да кажа, колективния интелект да почнат да мислят в тази посока, защото това все пак е специализирана материя и не се научава от само себе си. Най-общо, не е въпрос на природен талант. Най-общо казано обаче, имаме ли проблем с липсата на средства, тяхното разпределяне? Говорихме за актуализацията на бюджета, доколко тя може да проработи. Имаме проблем, ще се опитам да го обясня възможно най-кратко и най-просто. Българската икономика расте, но тя не расте с темповете, с които им се ще на политиците. Ние имаме заложени... ние имаме ръст на приходите, например, от ДДС, над 10% от началото на годината. Но въпреки това имаме изоставане от заложеното като събираемост от приходи от ДДС. Това означава, и то имаме сериозно изоставане, това означава, че, какво? Като че политиците не могат да сметнат... Не, имам предвид изоставането, прощавайте. Изоставането може да достигне на годишна база, ако се екстраполира темпа, с който расте, до 1 милиард лева. Тоест политиците не могат да сметнат какви ще бъдат приходите. Не могат или не искат. Защото когато правят бюджет, включително и когато вие го обявявате в медиите, там се казва, дават се толкова пари за това, това и това. Никой не казва, миналата година събрахме по-малко ДДС, сега е заложено повече, има опасност да не го съберем. Винаги всеки се хвали колко дава. Малко като на ромска сватба, нали, са застанали. Ние даваме това, ние даваме това, ние даваме това. Всъщност никой нищо не дава. Чака се да се събере от нас, от тези, на които ще се дава, то не се събира, защото ние просто не можем да отговориме на очакванията и на амбициите на политиците. Това е първото със събираемостта. Задръжте, за да влезете после в другите предпоставки и пера, в които може нещо да се обърка по отношение на финансовата стабилност, защото господин Хампорцумян, наблюдавах, че има какво да добави тук по събираемостта. Не, аз... Събираемостта е функция, в крайна сметка, на постиженията на икономиката, които, за съжаление, са
по-малки от тези, които биха могли да бъдат, ако бехме си подредили нещата. Да, но може ли, например, тази събираемост, която е планирана наистина и разписана в бюджета, да обърка нещата в края на годината? Не, тя няма да ги обърка, защото за пореден път, примерно, ще използват най-простичкия буфер, който има. Да, капиталовите заложените разходи ще ги резнат. Ще задържат някои... Те са заложени доста повече, май, да, за тази година. Само че тук пак влизаме в една по-специфична такова. Дали бюджета го гледаме на касова основа или на начислена основа. Грамотните хора, модерните големи системи се управляват не на касова основа. На касова основа управляваш като имаш гараж с три автомобила за изчукване и ремонт. И тогава взел аванс, направил това и така и купил на жена си кожено пълто, 3 месеца на червено. Това в управление на в модерните държави не се прави. Но за съжаление, тук го използват за пиарски политически неща. Но когато одялото е късо или си завиваш главата и краката ти стърчат, или завиваш краката и главата ти стърчи и така. Въпросът е как да направим одялото по-голямо. Съжалявам, че така се изразявам фигуративно, обаче това е положението. Добре, господин Кръстев каза събираемостта. Господин Хампарцумян казва събираемостта, можем да я покрием през капиталовите разходи, оттам ще влезем в други дискусии. Не, да компенсираме недостига. Ще се балансира някак това положение. Кои са другите две предпоставки за финансова нестабилност и нещо да се обърка в един момент? Основна следваща предпоставка е това, че голяма част от социалните разходи бяха имплементирани в нормативната рамка. Тоест, аз тук видях във вашето студио, имаше един вестник на Българската армия в чакалнята и там видях, че има дори и по отношение на закона на въоръжените сили, има връзване на минималната заплата за военнослужащи и за офицери с нивото на средната работна заплата. Тоест, точно както беше направено, беше направено с минималната работна заплата, общо националната, беше вързано към нея. Така. А ако погледнем какви са нивата за следващата година, минималната работна заплата ще бъде близо 1080 лева, 1077, ако не се лъжа. И ако погледнем нивото на средната работна заплата, измерено по същата метрика от НСИ в различните области, виждаме, че 6, дори над 6 области, а нивото на минималната работна заплата е 70 или над 70% от нивото на средната работна заплата. Тоест да го обясним... В Благоевград, Монтана, Хасково, Ямбол, Силистра, Видин, минималната работна заплата става почти равна на средната работна заплата, което е икономически нонсенс. Ако средната работна заплата е минимална работна заплата, тя не може да бъде средна работна заплата. И се достига до един момент, в който ние българския бизнес ще трябва или да освобождава, или да преназначава на различни часови ставки, т.е. на 4 часа, или да се релокира. Това важи и за международните инвеститори, които пък работят с такива многогодишни планове и те екстраполират ръста на средната работна заплата и знаят, че след 5 или след 10 години те няма да могат да си позволят или няма да им е изгодно да си позволят да заплатите, които плащат в различните области. Ние имаме възможно най-лоща комбинация. Ниско квалифицирана работна ръка и много рязко растящи минимални заплати и заплащане. Просто защото и тя е ниско квалифицирана, но и тя е дефицитна. Но това е предизвестие за катастрофа, защото примерно в Плевен направиха един завод за автомобилни кабели. Тези сноповете, които за всеки автомобил са индивидуализирани, където работната ръка е от ниско образовани българи. Критерия да ви вземат на работа е да разпознавате цветовете. Тоест, ако не ги разпознавате, няма да ви... Но това е единствения критерий. Няма образование, няма нищо. Там се предатени по цветовете. Така. Ми те затварят. Отвориха преди, мисля, че 2 години. Затварят. Защо затварят? Защото разходите за труд пораснаха толкова, че вече не им е изгодно. А там състезанието даже не е с други държави, където това става ефтино, където труда е ефтин, ами с роботизирани технологии, които като се направят, няма да има нужда от тази маса ниско образовани хора. Друго си мисля аз обаче. Тоест, ние трябва да мислиме какво да правим. Ами, то трябва да се оправи и законодателството, ако трябва да се промени това, нали така?
И обвързани ли сме по някакъв начин с европейска рамка, защото имам някакъв спомен за някаква директива по отношение на Европа няма да се бърка в тези неща, нали? Но това, което непрекъснато ни насаждат, ние сме в криза, ние сме... Аз бих препоръчал политиците да не викат неволята, защото като дойде... ние не сме в криза, но растем много по-малко и има структурни проблеми в икономиката и процесите, организацията на държавата. Примерно вижте това, че тук таме днеска се запаля локомотива, утре влаковете за малко да се сблъскат, на другия ден хората... Това е предизвестие, което за голяма железопътна катастрофа в България. Да. Което като станеш, казах, какво стана, защо стана? Ами защото толкова години оттам се краде, оттам не се инвестира, оттам така. Господин Кръстев, по отношение на, как да кажа, нормализиране, регулиране на цялата тази картина покрай заплатите, защото очевидно наистина бизнеса в някакъв момент ще бъде ударен и няма да може да съществува. Какво трябва да се направи? Законодателни промени? В това ли се корени... Аз не виждам откъде ще се събере смелост, при положение, че такова огромно мнозинство бяха приети промените в кодекса на труда тогава. Да. Особено преди избори, абсурд. За да се отменят те и на практика нивото на средната работна заплата да не бъде критерий за определянето на минималната работна заплата. Или поне да бъдат имплементирани другите критерии. Вие казахте, един от основните проблеми, за които говорим, е, че политиците много лъжат. Лъжат на много ниско ниво, то дори не е някаква голяма манипулация. Те твърдят, че има европейска директива, няма европейска директива. Има европейска разпоредба, в която се препоръчва нивото на минималната работна заплата да бъде съобразена с нивото на средната работна заплата. Ето това имам останало в главата си от разговори с синдикати. Като един от много критерии, други критерии са нивото на медианната работна заплата, където се определя по съвсем различен начин. Да кажем, Европа не ни се меси в това. Не, няма такава. Ако имаше такава директива, която трябва да се имплементира в законодателството, ние трябваше на по-ранен етап да сме я направили. Също така, там един от критериите е производителността на труда. Ами кой въобще мери производителност на труда? Добре. При определяне на минимална работа. Господа, гледам часовника, обаче времето ни напредва. Да оставим, мисля, че отделихме достатъчно време на заплатите. Ясно е, че депутатите сега няма да вземат обратен ход и решение, особено преди избори. Темата обаче ще поставим в следващата ни среща с вас. Отново искам да обърнем внимание на това, че се повишават лихвите по кредитите. Господин Хампарцумян, кажете ми, има ли нещо нетипично, стресиращо, тревожно и предизвикателствата в следващия бюджет? Дали държавата може по някакъв начин да се ангажира през лостове и за инфлацията, и за лихвените кредити? Или това е неконтролируемо от държавата? Не, държавата не може директно да контролира тези неща, но може да предприеме действия, които в една или друга посока да индиректно да влияе, разбира се. Това, че в България лихвите, особено по ипотечни кредити, беха доста ниски. Ниски обаче те са променливи лихви. В България няма фиксирана 30-годишна лихва. Примерно в Америка... Системата така е наредена, че има като бенчмарк даже 30-годишна лихва ипотечна, която в момента е около 7%. Това е в американската икономика, която е доста силна и добре се справя и така. Тукашните нива бяха ниски и са ниски, но това е временно. Тенденцията ще бъде да върват нагоре, но няма да е рязко. Защото банките няма да искат да си удушат клиентите. Ако лихвите тръгнат по-рязко нагоре, там вече ще се мисли за, може би, някакви разсрочвания, удължаване на срокове и така. Прогнозирате ли обаче нещо подобно? Виждате ли с оглед на картината в момента нещо подобно? Не. Някакъв рязък скок? В момента скок. Не. Това защото до момента се наблюдават поетапни, много малки скокове. Няма банка, която иска да си удуши клиенти. Разбрах. А освен това, на европейско ниво, в еврозоната, парадоксално, но нас ни пазят от високи лихви държавните дългове на южните държави. Защото ако лихвата в еврозоната рязко тръгне нагоре, те ще имат затруднения с изплащането на държавни дългове и така нататък. Така че там се търси един много деликатен баланс и много труден. Да не кажа, очевидно е възможен, но взима доста дълго време, за да може да се пребори пък инфлационните тенденции в
еврозоната. Добре. А господин Кръстев, по отношение на лихвите и да минем към инфлацията с по едно изречение от двамата на финала. По отношение на лихвите, зависи от валутата, в която е лихвата. Естествено, ако е в евро, тя зависи от... Предимно ипотечните кредити... Не, те са предимно в лева. Това е валутата, с която се оперира в България, независимо, че цените на имотите са в евро. Те са предимно в лева. И там методиката на определяне да зависи до голяма степен и от желанието на търговските банки. Но ние ако погледнем какви са статистиките на българските търговски банки, ми те са доста по-добри, отколкото на банките в еврозоната, както като капиталова адекватност. Така, необслужваните кредити са толкова ниски, че ние въобще не можем да говорим за някаква заплаха. Малко имате предвид като... Нисък като процент. Веднага искам да ви кажа, те са ниски. Защото то е една дроп, в която всички кредити върху лошите кредити и така. В момента ръста на кредитирането е толкова бурен, че маскира частично евентуалните лоши кредити. Ще вземе време те да почнат да се появяват. Да, така че то е такъв... Банките това го следят добре и Централната банка го следи. Има коефициенти, с които се... Но като процент е нисък все още. В момента е изключително нисък, да. Както и нивото, както казах, на капитал, адекватност на ликвидност на банките. Тоест, българските банки са доста... За да има проблем с ипотечния пазар, трябва да има проблем с банките. То няма на базата на статистиката, която гледаме. Това, че имаме високи цени на имотите, най-вероятно от... голямо търсене и липса на предлагане. И още нещо, културно българите сме свикнали да притежаваме жилища и когато е жилище за собствено потребление, ще понесем и по-високи лихви и това ще се реши, ще си реструктурираме бюджетите и така. Оптимизъм такъв има ли у вас, господин Кръстев? О, да, разбира се. Аз не мисля, че има проблем в този сектор. Да, проблемите са насочени другаде. Проблемите са насочени, както казах, с намесата на държавата в икономиката, с повишаването, ефективното повишаване на данъчната тежест. В България постоянно се говори, няма Благодаря повишение ви. На данъците. Има повишение на данъците. Ще продължим този разговор. Обещавам ви, ще ви очаквам отново в студиото, за да влезем в инфлацията. Тя, слава Богу, не расте. Успокоява се. Въпросът е какво трябва да се предвиди в следващия държавен бюджет, в следващата финансова рамка за 2025 година. И за еврото можем да си поговорим, но всичко това наистина при следващата ни среща, защото влязохме във времето 10 часа и 7 минути. Новините сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред. Очаквам, между другото, Антон Кутев да влезе.